Здравейте, приятели! Вие гледате предаването «Училище за родители». Чували ли сте фразата «Виж лицето му, за да разбереш какъв човек е»? Вероятно да. Точно това се надяваме да направим днес с нашия гост. Казва се Валерия Цимбал и е експерт в разчитането на човешкото лице. На прицел на Валерия ще бъдат кандидат политиците. Ето какво разбрахме за техните характери от чертите на лицата им. В началото на предаването молим Валерия да ни обясни накратко какво представлява физиогномиката. Много интересно да се разгледат в съвременната ситуация политици от гледната точка на физиогномика. Нали? Физиогномика все пак е метод, това е приложния метод по разпознаване на черти на характер на един човек по неговите черти на лице. Единствено, което аз бих искала да вметна за зрители, които ще гледат, това е важен момент. Физиогномика не може да каже какви ще бъдат последствия на управление на един човек, защото физиогномика това не е астрология, не е нумерология, не е хиромантия. Физиогномика това е приложния метод, който говори за черти, за характер. И вече как човек ще използва този характер и тези черти в тази сфера, нали, в сфера на политика, зависи много от вече личните аспекти. Дали ще знак плюс, дали с знак минус. Но ние какво ще пробваме да направим днес? Ще пробваме лекичко да прогнозираме. Защо? Защото всеки един все повече и повече от нас се замисля и се говори, че така живеем в доста странни, променливи и не много лесни времена. И този, който ще управлява в тези времена, трябва да има правилния инструментариум, за да допомогне на цялата държава, за да може да изплува. Затова да видим този инструментариум, кой какво притежава и ще се опитаме да спрогнозираме как би могли да го използват. Със знак плюс, със знак минус и какви последствия могат да очакваме от това нещо. Първо ще започнем от Кирил Петков и Асен Василев. Много интересно, че се върват като двойка. Това от физиогномична гледна точка е доста интересен аспект. Защото винаги, когато качества са подкрепени от двойка, се получават много интересна комбинация. Само исторически портрети да вметна. Дон Кихот и Санчо Панса. Шерлок Холмс и доктор Ватсон. Интересна комбинация, определено. Кирил Петков и Асен Василев. Физиогномично са почти абсолютно противоречиви образи. Ако вземем от тази гледна точка, точно като Дон Кихот и Санчо Панса, се получава интересна комбинация. Въпросът е как тази комбинация ще бъде точно използвана по отношение към бъдещето на държава, в която те ще бъдат, ако ще бъдат избрани, нали, ще управляват. Мисля, че в едно от предаванията на Евроком аз споменавах за качествата на Кирил Петков. Интересно, пак ще ги повторя. Има доста силна челюст, има хубава говорителна брадичка. Всъщност той притежава дар на красноречие. Умее да говори, умее да зареби, умее да заведе хора след себе си. Което е супер, добре, нали? Тръпчинка от дясно, което говори за неговата всеотдайност. Пак е добре. Но има два маркера на авантюрист. Което може да е добре, а може да е недобре. Въпросът как ще изиграя с маркер, с дух на авантюризма, който му присъщ по неговият характер. Тъжесто има малко разстояние между предните зъби и също така тръпчинка на брада. И двата маркера се вират се в авантюризъм. Авантюризм може да бъде със знак плюс. Дайте да пробваме и ние рязко получаваме положителни качества. Или дайте да пробваме и отиваме 30 стъпки надолу. Нали? Въпросът е как тези качества могат да бъдат използвани. Асен Василев няма този авантюристичен дъх, който е добре, може да го балансира, но пък при него самия размер на очи и формата на ноздри. Това е желание за събиране на каймака отгоре, по-бързо преминаване, може да не достигне дълбочина. Това така лек повърхностен анализ, защото нямаме време на подълбоко изводи, вие ще си ги правите сами. Преминаваме към Бойко Борисов, защото се питам да бъде по-кратка, нямаме толкова време, а все пак искам да говорим малко така повече. Бойко Борисов е много интересен персонаж, защото откакто съм в България, все го виждам, за него се говори. Не виждам много нови лица в политика. Наистина аз съм от 2009-та тук и новите лица, които така, нали, се появяват, точно най-интересни са били Кирил Петков, Асен Василев, които отскоро се появиха и вече предизвикаха определен фурор и много обсъждания. Бойко Борисов е така статична фигура, с силна челюст. Силна челюст за един политик е добре.
ако той знае как ще я използва. Защото силна челюст има качество на, не знам дали на български език има булдозер дума, но танк. Нали, да кажем от танк. Това е танк, който ако си реши къде ще върви, ще върви, но много сложен в маневреност. Да обърнеш един танк, му изисква време, и му изисква един куп ресурси, и тези ресурси, това времето е трябвало някъде да черпае, а политика не е терен, където ти имаш време на размисъл или ресурс да решаваш така ли ще бъде, или ще бъде по различен начин. Понякога решения трябва да бъдат приети бързи, светкавични и качествени, нали, за да има резултат. Аз мисля, че точно това съм наблюдала през цялото му управление. Това е едно движение на танк, който не знае как да хване правилния завой, когато трябва да бъде взет завой. И още един маркер, който бих би искала да разкажа за него, това е игъл на вежди. Неговият игъл на вежди сочи към зоната на его. В принцип, егото е положителен маркер, ако човек го използва с полза. Его може да бъде отрицателен маркер, ако в процеса на определени събития човека го водят не моралните принципи или не някакви не идеология, а той се води точно по движението на его. Това може да бъде малко опасна игра, защото ти забравя, защото си там, а си тръгваш по своето его. Всъщност ние имаме възможност да наблюдаваме през тези години какво се случва и мисля, че всеки един ще види това, което казах в момента в начина му на управление. Но какъв е плюса? Плюса, че е силен като характер и където трябва да натисне, може да го направи. Първо, второто, че вече го познаваме. Човек с тази физиогномика надали ще успее да ни изненада. Даже би казала обратно, няма да успее да ни изненада. По принцип е предсказуем, който понякога в политика е такова малкото зло, нали, което човек е предсказуем. Ти знаеш какво да очакваш от него, ти се чувстваш по-спокоен. Корнелия Нинова. Много интересен такъв физиогномичен образ. Тя е в момента е представена единствена жена там, но мога да кажа с нейните качества физиогномични, тя може да сложи половин от тези кандидати зад врата си, нали? Все едно тя съвсем спокойно може да застане пред тях и в никакъв случай няма да е послаба или няма да се пречупи или да се прогъне. Много е силна, чисто физиогномично, тя има голяма физиогномика на такъв жена с мъжки характер. Да. Положителни качества, точно тази сила, това, което притежава Бойко, това, което притежава и тя. Това не притежава в такава степен Кирил Петков. Но Кирил Петков има повече възможности за лавиране. Той може по-да балансира, по-да играе. Тук говорим за малко такава стриктност, конскапация, както се казват в България. Примерно, аз имам някаква моята идея, аз им виждам по този начин, и край, нали, аз ще си го виждам така, но политиката не е въпрос да в 100% реализация на своите амбиции или на своите идеи. Политиката, знаете какво е интересно? Всичките политици често забравят, че те вече не се аз съм политик, аз съм готен, съм играч. Не, за тях стои цяла държава, за тях стои народ, за тях стоят възрастни хора, пенсионери, майки с малки деца, хора с социални проблеми. Много често те, влизайки в ролата си на политик, тотално забравят за това нещо или спомнят, когато трябва да го извадят като коз. И точно хора с силните челюсти, това го забелязах аз, които имат проблеми с его, често вадят тези неща като козове, вместо това да им бъде програмата за изпълнение. И тук този недостатък в физиогномичните черти на Корнелия Нинова. Нейното желание за себе представяне е посилно, отколкото идеята на социалното подпомагане да бъде променено нещо в тази държава. Иначе програма тяхната никак не е лоша. Прекрасно, те ако тръгнат да изпълняват, ние ще виждаме резултати. Но ако нещо тръгва да се променя, политика не е константна. Как ще реагира тя? Тя е като Бойко, като един танк, но сложно ще бъде да хване правилния завой и бързо да обърне и да се ориентира. Има проблеми с прогнозиране напред, прическата винаги затваря ушите плътно претворени, силно изразена асиметрия, пак е веждите, които отиват към егото, бритон, който затваря дясната част, който говори за егото, затворено в интровертност. Всъщност, хубавата идея, всичко е точно, но танк, пак повтарям, винаги е сложно,
обръща завоя. Това хубаво да го помним. Така, Христо Иванов. Христо Иванов, много интересен образ от физиогномична гледна точка. Много интересен образ. Аз всеки път му се чуда какво този човек прави в политиката. Честно, да, говоря съвсем откровено, защото физиогномично притежава много интересни качества и много силни качества. Има си недостатъци, но има уникален нос. Нос на човек, който много добре би се представил в някакви изследвания, в наука, възможно в социалната сфера, защото има уста или устни, които са поставени. Човек, който им, ако си намери правилната социална мисия, би бил много добър в изпълняване на тази социална мисия. Но политиката не е само социална мисия. Политиката е разиграване на правилни карти. Това е игра на покер. Нали, това е игра на покер в световния мащаб, защото ти представяш държава не само по отношение към народа си, а ти си ти репрезентираш България и в световния мащаб. Точно мисля, че при него работа на вътрешния пазар може да бъде добре, но презентация себе си към външната страна може доста да куца, защото аз не виждам ресурси в добър играч на покер тук. Всички до него, които преброих, могат да си изиграят картите. Да, ние говорихме за силните страни, за слабите страни, за способности на лавиране. Този е човек на мисията. Неговия дълбок нос, тъжно човек, който обича да потъва в някаква дълбочина и му е тежко да изплува на повърхност. Но политиката ти трябва бързо да се гмуркнеш и бързо да изплуваш, за да хванеш точно какво се случва и за да изиграеш тези карти. Как ще успее? Аз имам сериозни въпроси тук. Аз него бих би сложила за министър нещо, което би било полезно за социална работа, нали, за са някакви социални каузи. Тази дълбочина, която той притежава, би могъл да даде добри резултати, но ще му е много, много сложно във висшата политика на България. Какви резултати ще дава? Аз по-бързо виждам някакви накъсани, накрая много незадоволени хора, защото това, което обещаеш, ще му е сложно да изпълни, защото той ще захваща за дребните мисии, ще гледа тях да ги докара до края, а общата картина може да загуби да я вижда. Затова аз го виждам като добър човек някъде в министерската част. Мисля, че ще бъде и отговорен и ще му се получи, но да представя България на такова общо политическо ниво, може да му е сложно. Така, Мустафа Карадаи. Мисля, че когато бях в Евроком, вече говорихме за него, интересен, много интересен образ. Много силна челюст, почти отстъпват устните. Силен дълбок нос, силни очи. Всъщност това е много силна личност. Идеологична. Този човек е с неговата идеология. Да? Той си има своето представене, своята идеологичност и той, такива хора не отстъпват от идеологичната линия, която ще прекарват през политиката. Вече е въпроса на хора, които ще избират. Вие искате и човек, който ще представи идеологията си, харесвате му идеология или вие очаквате нещо, което ще бъде лавиращо, правилно подредено. Да, от физиогномична гледна точка наистина аз мога да преброя доста положителни качества. Но тук пак ще се сблъснаме с танк. И даже може би е посложен танк, отколкото в случая с Корнелия и с Бойко. Защото те имат идеи, нали, те се виждат в политиката, те имат его, а тук виждаме идеология. Идеология срещу его. Попитайте себе си. Честно ви казвам, аз харесвам идеология, но винаги леко се плаша от тях. Защото те почти винаги отиват към някаква крайност и ти не знаеш къде ще бъде тази черта. Нали, колкото да има хубави идеи, колкото да се има хубава програма, да, политическа програма, когато идеология застава на много високо ниво, важно да не бъде пресечена някаква червена черта. Да? Когато идеология става и влиза в зоната на абсурдност. И аз помня, че съм гледала неговите интервю, често при говорене. Когато той навлезе в дискусия или разказва за идеите, които те искат да внедрят, идвайки към властта, той много често започва да използва пръста, нали? Показалеца. И с показалеца това е толкова типично. Ако наблюдавате речи на идеологисти, те много жестикулират. Защото жестикулирайки, те създават един егрегор и все едно, че се опитват да хора да ги
да ги въвлекат в свой енергопоток. И човек, без да се усети, се захваща. И това набиване с пръст, така подсъзнателно, ти се стягаш и все си като един войник. Добре, да, готов, да, интересно, да, идея. Ето я, идеологията. Те много тънко играе на тази, на човешкото човеко възприятие. Затова, нали, точно тук разбирате тънък момент. Хубавите идеи да не се превръщат в някаква крайна идеологичност. Така, Костадин Костадинов. Вие, между другото, много хубаво сте ги подредили. Точно Костадин Костадинов и Слави Трифонов, те имат подобни физиогномични черти. Сега ще обясня къде се проявяват. В брадичката, в челюст. Такава челюст в политици съм наблюдавала. Владимир Путин, Хилари Клинтон. Сега, ако ви кажа за тези двама политика, какви асоциации ще имат? Аз не питам хора, които си заемат някаква конкретна страна на политика. Модел на поведение, какъв е? Хлъзгав. Такъв променлив. Днеска могат да казват едно, после малко друго. Когато става конкретен въпрос, те могат да търсят начина как така, нали, да излезат, бе да зададат конкретен отговор. Защото тази челюст, плитка челюст, леко квадратна. Това е челюст, която няма стресоустойчивост. Но за да компенсира недостатък на стресоустойчивост, погледнете на челюст на Бойко, погледнете на челюст на Корнелия, нали? И погледнете на челюст на Костадин Костадинов и, нали, на Слави Трифонов също така. Това са прекрасни челюсти за менеджери. Менеджери, които трябва да лавират между хора, да създадат атмосфера, примерно в фирмата, да? Или в корпорация, или в компания, или в самата партия. Но дали това е челюст, която трябва да управлява държавата? Нека всички да се попитаме, защото, пак повтарям, аз погледнете и потърсете подобните физиогномични маркери в световната политика и вие ще видите техния модел на поведение. Устройва ли народа това нещо, нали? Когато човек няма ресурс да застане право, а да ще търси моменти на лавиране. Затова много често зад такива челюсти трябва да стои някаква подкрепа, защото те нямат ресурс да застанат самите. Нали, те често се полагат на някакво по-авторитетно мнение, примерно, или мнение на екипа си, или мнение на по-голям авторитет за тях. Точно тази, тук е проблем на тази челюст. Всъщност, те ще търсят в подкрепата, вместо те да излезат напред и да бъдат плътно изразени. А още при Костадин Костадинов и раздвоена брадичка. Това е авантюризъм. Сложете авантюризъм, авантюрен маркер към такава плитка брадичка, към сив кардинал и картинка се получава много интересна. Просто си погледнете, намерете снимките на Хилари Клинтон, пак погледнете на Владимир Путин, на неговите изяви, как гъвкаво излиза, как подминава подводните камъни. Хубаво ли това нещо? Някой може да каже да. Но ако питате мен политиката, да, подводните камъни, но ресурс. На теб все пак ти трябва ресурс. Слави Трифонов, същата брадичка, нали, челюст, само малко е тя е по-широка и няма раздвоеност. Което плюс, той не е авантюрист. Той има прекрасна, идеална челюст за много добър менеджер, за добра комуникация. Това е човек, който може да направи добър бизнес, това е човек, който може да организира екип, това е човек, който може да води хора. Внимание, интересен момент, който води хора след себе си, които го приемат като близък, като такъв свой човек. Да? Той създава това усещане, че може да ти стане близък, защото тази челюст е перфектна челюст на доктори, на ресторантьори, на хотелиери. Това е communicative person, да? Това е човек за перфектна комуникация. Идеално за вътрешната политика. Как това ще работи навън? Нали, как това ще работи с... всъщност, навън това не минава, защото да се получи тази добра комуникация, трябва да има време. Нали, хора трябва да те опознаят, да ти дадат време. Кой ще ти в световния мащаб ще ти позволи или ще ти вземе реванш от времето да те опознае и после да реши как ще си изиграват картите. Нали, тук е този недостатък на тези челюсти.
Те са прекрасни менеджери, нали, точно на Слави е по-едра, нали, самата кост е по-едра, отколкото на Костадин Костадинов. Но пак, на него му трябва и на него му трябва някакво рамо отзад. Рамо от екипа, рамо от хора, които вярват от него, но политика понякога те срива. В един момент ти можеш да загубиш това рамо. Как ще действаш? Имаш ли ресурс да издрапаш? Имаш ли ресурс не само ти да излезеш навън, а да извлечеш цялата държава навън? Тук е важен въпрос. Политик трябва да има ресурс, затова трябва да има правилния баланс. И Стефан Янев. Интересно, че приключваме с него, защото за мен е много интересна. Много интересен физиогномично. Така, е тук е челюст, извинявайте. Е тук е челюст. Значи, ако Бойко е танк, тук е сигурно е някакъв крейсер. Това е сухопут. Това е човек с проблеми с обратна връзка. Да, може да е добре. Нали? Ако тръгнеш да мяташ, те мята. Има положителния маркер, това са игли на устата, които сочат горе. Това е абсолютна увереност, че аз мога всичко. Наистина, неговата челюст и неговото положение на уста малко прилича на Доналд Тръмп. Спомнете политиката на Тръмп. Не го пука. Кой какво мисля? Отивам и си правя своето. Та има си плюсове. Но момент, нали, управление на държава, това не е да караш танк, нали, не е да газиш всичко. Все пак става въпрос, че там са хора, става въпрос за човешкия живот, става въпрос за бъдеще на цяла държава и трябва да бъдем внимателни. Има добър нос, леко поотворени ноздри, бързо схващане, интересни уши. В принцип е интересен физиогномично, но тежък е, нали, тази тежка челюст. Как ще успее да лавира в ситуация, където трябва да лавира? Нали, ако ви харесва начина на проведене на политиката на Доналд Тръмп, айде той няма да бъде толкова предизвикателен като поведение на Тръмп. Нали? Той няма това шоуменско в него. Нали? Но всъщност той ще хваща някакви посоки, ще тръгва директно по тях и когато трябва да е погъвкав, по-лавира, ще има сериозен проблем с това нещо. Разказах ви малко за всеки един, който ще срещнаме в началото на октомври. Избор е изцяло ваш. Вие ще решавате кой искате да виждате в главата, в управлението на прекрасната държава България. Това е индивидуален избор на всеки един човек. Аз просто като един физиогномист разказах за техните характери. Молим специалиста да сподели с нас в 5 стъпки как да говорим за децата си. Да започнем от това, че ако детето видим, че има нужда от този разговор, на първо място е добре да оставим всичко около себе си, да седнем до него, за да ни усети то чисто физически, че сме там. Не означава, може да има нужда от преградка, може да има и нужда просто да ни вижда, че сме там и че сме в разговора, а не че правим още 5 неща. Да зададем въпроси, които за да съберем повече информация, какво вълнува детето, какво го е притеснило, да дадем информация, която наистина се базира на факти, с правилните думи и спокойни, добре, има война, да, не е добре, че се случва, наистина това е наистина, може би не най-лошото нещо, което може да ни се случи. Наистина не мога да си представя нещо друго, което може да ни се случи толкова лошо. Да попита за емоциите на детето си, да му отговори на въпросите и може да спре и до тук и детето му да чуе, че аз съм тук и когато имаш нужда от нов разговор, от нови въпроси, от нещо, което те притеснява, на разположение съм отново да говорим. Това всеки родител може да го каже спрямо възрастта на детето си и спрямо така както те си говорят. Не е нужно да се използват точни думи. И мисля, че това е за начало. Ако ни се налага след това да мислим за кризи, дано не ни се налага, вече идва друг разговор. Ето ни отново след рекламите. Във втората част на предаването сме поканили Емил Марков от Институт по пътна безопасност, с когото ще говорим защо година след година сме свидетели на много катастрофи с трагичен край по пътищата в България. Интересно е да разберем и какви мерки са необходими да бъдат предприети от държавата, за да намалеят пътно-транспортните произшествия. Резултатите от започналата акция след тежката катастрофа с Георги Семерджиев са незадоволителни на първо място, защото виждаме, че въпреки, че
бяха осъществени определени действия от страна на пътна полиция и от страна на държавата. Случаите, при които се хващат шофьори, които управляват под влияние на алкохол или наркотици, се увеличават всеки дневно и някак си не виждаме крайния резултат. От Института за пътна безопасност направихме една проверка и за 2020 година при 463 загинали имаме около 6 загинали при тежки ПТП-та с алкохол и наркотици. През миналата година при над 550 загинали имаме около 5. А ако погледнем статистиката за месец август, то можем да видим, че през месец август миналата година има 53 загинали, през август тази година 54 загинали. Тоест, това като се опитам обясня, че чрез тези акции ние не можем да повлияваме ефективно на нарушителите и трябва един по-системен контрол и трябва да окажем влияние на така наречени системни нарушители. Защото ако погледнем случая при катастрофата с Георги Семерджиев, той е правил десетки нарушения през годините, но не му е било повлияно по никакъв начин. Както беше разкрито от министър Демерджиев, крайна сметка, доста позорно са участвали над 40 полицаи, които са му оказвали съдействие. Т.е. говорим за една много широко разпространена корупция, която наистина убива по пътищата. Катастрофите с млади шофьори се дължат на първо място от липсата на опит. Със сигурност наказанията в България знаем, че те не са сигурни. Ако погледнем статистиката, ще видим, че наистина водачите, които са млади, които са взели книжки през последните 6 месеца до една година, извършват множество нарушения. Най-често правят с несъобразена скорост, с висока скорост и, за съжаление, наистина последните години става масова практика употребата след алкохол и наркотици. Аз смятам, че ако кажем достатъчно влияние в системата, във всички направления, т.е. по отношение от училище, от обучението, от образованието, от обучението в авторесурските школи. Ако направим така, че все пак тези млади водачи да не управляват сами свръхмощни автомобили от началото на опита си като шофьори, то ние можем да им повлияем. И другото нещо е, разбира се, че административно-наказателна процедура в България е изключително устаряла и масово водачите не получават санкции за действията си. Има много скандални примери за хора, които са вършат десетки малки нарушения. Не им се повлия по никакъв начин. Накрая те решават, че не е толкова страшно да управляват под влияние на алкохол или наркотици, да карат изключително бясно и крайна сметка под една или друга случайност загиват доста хора. Имаме нужда от нов модел въобще на работа на държавните институции по такъв начин, за да сме сигурни, че те наистина успяват да свършат това, за което са им дадени правомощията. И смятам, че особено при младите трябва някакси да се позволи на извънсистемния контрол да бъде вкаран в управлението на пътно-транспортната система, защото аз познавам много такива млади хора, които ако се стигна просто до беседи от пътна полиция в класните стаи или от някакви такива срещи, това няма да им повлияе по никакъв начин. Но ако те бъдат вкарани на място, където да видят какво се е случило с катастрофиралите коли, да видят пресни примери на техни връстници, смятам, че това по-голяма степен ще повлияе и ще можем да тръгнем в някаква посока да намаляваме тези тежки инциденти с млади хора. На първо място обучението е така направено, че те не могат да управляват свръхмощни автомобили от началото. Обучението е свързано с много повече практика и също така се създава възможност те да управляват с, да кажем, с техен близък в първите години от след края на обучението им. Тоест да не бъдат пускани директно на пътя, както се случва при нас. При нас всъщност големия проблем според мен са в две посоки. Едната е мащабната корупция, която естествено е свързана с издаването на фалшиви книжки. От друга страна е с липсата на достатъчно часове, а по отношение на управлението на магистрали, да кажем, когато се запишете на курса за книжка в София, вие карате предимно в София, предимно през деня. А когато на тези хора им се наложи да карат вечерта при заледени условия на автомагистралите, практически нямат този опит, да не говоря, че по-голяма част от
водачите нямат опита дори да паркират паралелно назад. Така че със сигурност имаме нужда от да направим изпита по-труден, защото тези изисквания, които ви казах в момента, те в момента не са заложени в изпита. Изпита трябва да бъде направен по-труден и ако има и достатъчно контрол от страна на Изпълнителната агенция автомобилна администрация, да сме сигурни, че няма школи, които просто пишат часовете, реално тези бъдещи водачи не са се явявали на тях, то тогава според мен може да имаме един доста по-добър резултат по отношение на качествата. Но вижте, всеки един водач получава така, да кажа, базовото си обучение в рамките на шофьорските курсове. След това той трябва да надгражда. И да надгражда правилно, той трябва да има възможност да шофира с, да кажем, близко до него лице, с някой по-възрастен негов приятел, да кажем. Нали? И това така да се запише, за да може наистина да сме сигурни, че всеки един, който излиза след първата година, след втората година от шофьорските курсове, то вече има така едни по-добри умения, защото виждаме, че ситуацията, за съжаление, е свързана не само с обучението и с път, с качеството на пътища, тя е изключително тежка. И ако не подобрим обучението на водачите, не можем да сме сигурни, че ще намалим и тежките ПТП-та. Тези мерки бяха доста широко прокламирани. Знаеме, че не само от тежката катастрофа с Георги Семерджиев, а и от преди това с вашия колега Милен Цветков, доста се изговори какво трябва да се случи, какви крути мерки трябва да се вземат. Ние от Института за пътна безопасност само преди една седмица организирахме среща с участието на главния прокурор, с участието на МВР, Министерството на регионалното развитие и АПИ. И това, което изкарахме като сентенция от тази среща, е, че имаме нужда от на първо място да работим всички заедно. Не само държавните институции да си работят там нещо си, а да работим заедно неправителствен сектор, защото в неправителствен сектор има много експертиза, има много хора, които са подготвени, които са готови да дадат безвъзмездно своя опит. И нещо важно от тази среща е, че ние преди се организира среща, пуснахме няколко сигнала до главния прокурор, свързани с случаи, в които недостатъчно е разследването на съпричиняването на пътните условия, защото това е много голям казус. България може би е една от малкото държави в Европейския съюз, която по официална статистика пътно-транспортните произшествия са 99,5% по вина на водача и само 0,5% по вина на пътните условия. Съответно по всички класации, които виждаме на Световната банка, на Европейската комисия, ние сме с най-лошите пътища в Европа. Т.е. това не е възможно. И това, което предложихме на главния прокурор, да издаде такива методически указания към окръжните прокурори и да се правят експертизи, да се назначават експертизи при всяко тежко ПТП с загинали или ранени, за да може да сме сигурни, че крайна сметка тези, които не са си свършили работата, те ще понесат не само административна, но и наказателна отговорност. Това е нещо много важно, особено на фона и на вече 4 години от катастрофата край Своге, която беше първата катастрофа, която ние от Института за пътна безопасност доказахме, че пътните условия имат много голяма вина за състоянието, в което се намира пътната безопасност в България. На първо място най-опасните пътни отсечки в България са няколко. Ние сме може би единствената организация, включая и от държавните институции, които би трябвало да се занимават с това, което е направила оценка на риска по швейцарски стандарт. И тази оценка на риска ни показва няколко, около 10 на изключително опасни пътища. Например, Русе-Бяла, Кресненското дефиле, което отскоро, слава Богу, вече няма толкова много тежки ПТП-та, Искърското дефиле, със сигурност, за съжаление, магистрала Тракия като цяло, подбалканския път, пътя между Созопо и Бургас. Нали, има няколко пътища, които са изключително опасни и по които от Института за пътна безопасност много отдавна биваме тревога, нали, че те трябва да се обезопасят. И е много любопитно, че когато запитаме държавните институции също с кои са според тях тези опасни отсечки, те ни дават, да кажем, една бройка между 30 и 50 отсечки. А по оценка на риска, която ние сме правили, такива отсечки са над 500. А ако погледнете една държава, да кажем само просто един пример да ви дам, като Гърция, която всички знаем, че е на така доста по-високо ниво,
Там преди година, година и половина Гърция отбеляза, че има над 7000 точки. Тоест, ние тук признаваме за 50 при тези лоши пътища. Гърция признаха за 7000 и те взеха, доколкото знам, заем от една от европейските банки, за да могат да покрият тези пътни отсечки, защото крайна сметка пътната безопасност е свързана с разходване на много средства. И ние тук в България казваме, не, ние почти нямаме такива отсечки и те хората гинат, защото са лоши шофьори. Да, да, ама със сигурност знаеме в много от случаите, че пътни условия, лоши мантинели, липса на знаци, изгрешена организация на движението са в основата на объркването на шофьорите. Това е един от най-големите проблеми. Де факто, че водачите в България масово не само, че се объркват, те са много по-бързо се уморяват, да не говорим при нощното шофиране, като да кажем маркировката ужасна, знаете, няма никаква светоотразителност. И когато един човек се уморява и му е трудно да се съсредоточи, естествено, че той ще допуска грешки. За съжаление, ако погледнем възможностите за регистрация на сигнали от водачи към МВР чрез видеорегистратори, нашата законоуредба все още не е, как да кажа, достатъчно напреднала и не е прокарала възможността видеорегистратори да бъдат на 100% използвани, например, като доказателство при тежки ПТП-та. Разбира се, видеорегистраторите са нещо полезно. Все пак, аз апелирам водачите да използват видеорегистратори, аз също използвам. Много по-лесно се доказва какво се е случило. По отношение на сигналите, сигнали могат да се изпращат, би казал вече, по-лесно има и МВР влязах в електронната сфера, в електронната дейност, могат да се изпращат сигнали с видеорегистратори чрез снимки, но ние имаме нужда от един различен модел, по който да сме сигурни, че всеки, който подаде сигнал, той ще бъде същевременно веднага обработван и ще бъде изпращан където трябва и нещо ще се случват нещата, защото ние от Института за пътна безопасност получаваме ежедневно десетки сигнали от хора, които пращат сигнали за лоши пътища, за опасни водачи, пращат ги до МВР, до Агенция пътна инфраструктура и след като и ние изпратиме сигнали, те ни отговарят най-често, нали самите хора ни отговарят, че няма резултат, минали са месеци и няма резултат. Или да кажем, когато видите опасен водач на пътя, най-нормалното да сигнализирате на телефон 112. Телефон 112 започват с едни сложни административни обяснения. Къде сте, какво сте, сигурен ли сте. Ами не, всъщност трябва веднага да се действа, защото този водач 5 км по-напред може да сътвори една верижна катастрофа и да убие 5 човека, например. Така че имаме нужда от по-добра работа с гражданите и по-добра работа с тези сигнали, защото наистина е пълно с сигнали, които и ние сме изпращали към институциите и които се отговарят 5-6 месеца по-късно, просто с едно изречение, че няма пари. Как се работи с децата по отношение на пътна безопасност, по отношение на образованието в училище? Това е любопитна тема, защото преди около 2 години ние от Институт за пътна безопасност бяхме инициаторите на първата олимпиада по пътна безопасност за деца, която крайна сметка като резултат доведе до това да има вече и такава национална олимпиада, национално състезание. Работи се по тази тема, въпросът е, че някакси много трудно, въпреки че сме 21 век, влизаме в дигиталното обучение в училище и смятам, че часовете са малко, някак си минава като едно скучно занимание за децата. Обясняват им се знаците, обясняват се къде трябва да минават, но има твърде малко, според мен, така практическо обучение с различни съоръжения, т.е. те да видят какво се случва преди тежък удар, да видят какво се случва с водачи, които използват алкохол, т.е. когато татко или мама пият и карат, нали, те да се опитват да им повлияват. От друга страна, какво се случва, ако няма детски столчета? Знаете, по закон трябва да има до 4 годишна възраст. Много родители обаче забелязвам, когато я шофирам, че си ги карат на предната седалка и въобще не ги интересува. Със сигурност трябва да има много повече работа с да се вкарат в класните стаи неправителствени организации, като Институт за пътна безопасност, като други организации, като БЧК, които имат така опит на терен и могат да покажат на децата какво да правят в един такъв случай, нали? Защото според мен тези умения те не са създадени. И имаме нужда от
събереме няма да е на програмите. Впрочем, интересно, че само преди няколко години обучението, т.е. образованието по безопасно движение на пътища в училища, по закон беше задължително във всички курсове, но след 8-ми клас практически не се провеждаше. И ние тогава се активизирахме по сигнал и крайна сметка, след като водихме преговори с Министерството на образованието, предложихме им конкретна програма, те започнаха да го водят. Така че това е много важна част, но е много важна част и личния пример, според мен, на родителите в тази конкретна сфера, защото много често виждам родители, които безобразно разхождат децата си, им дават добър пример, като ги разхождат и съответно като минават улиците, не минават по пешеходните пътеки, някак си им създават още от малки такова чувство, че нали, няма нужда да спазват правилата, защото и те самите не ги спазват. И мисля, че това е катастрофално и можем да видим, че за съжаление от началото на годината мисля, че около 21 или 22 деца са загинали. Голямата част са свързани дори не толкова само с удари на пешеходни пътеки, а крайна сметка заради като пътници в леки коли. Пет стъпки с психолога Галя Мутафова за хранителното разстройство булимия. Сега, ако трябва да говоря от името на детето и от името на родителя. Значи, от името на детето. Нали? Защото това са тинейджери и това са все пак осъзнати. На 13-14 години, 15-16 ти си осъзнат. Не си подценявай проблема, не мисли, че ще се справиш сам. Защото много често този проблем е породен от проблеми, които ти не осъзнаваш. И ти трябва помощ да стигнеш до реалните проблеми. Докато тя ги има, поведението винаги ще го има. Колкото и да те е страх да кажеш на майка си и баща си, колкото да те е страх, че няма да реагират правилно, е по-добре в началото да не реагират правилно, но след това да ти бъде помогнато. Отколкото да продължи лъжата на долу-горе нормалното съществуване, да закоравее проблема и вече да бъде много по-трудно уловим, много по-трудно да му се въздейства. Колкото по-рано, толкова по-добре. На родителите искам да кажа, когато установите, а вие ще установите, не реагирайте с гняв. Не смятайте това нещо за глезотия. Това са двете основни родителски грешки, които водят до 5 години в проблема, 7 години в проблема, нали? Когато решат, че това е... Не смятайте, че това е проблем на хранителен режим, на злоядост. Това е психологически проблем на вашето дете. Потърсете специалисти, започнете разговор с детето за лечение. А не да смятате, че се справите, нали? Чисто майчински, детски. Да. Нали, в тая... Не, няма да се справите така. Пет стъпки. Как да научим да разпознаваме и уважаваме границите на другите и как да изградим свое лично и емоционално пространство с Стоян Георгиев, психолог. Мисля, че най-важното е да първо човек да разбере, да осъзнае своите лични граници, да развие така наречената способност за себе познание. Много е важно да познаваме самите себе си, което е сериозен процес, но това е първата стъпка. Да познаваме себе си, да разберем кои са нашите силни страни, слаби и личностни особености, как реагираме при определени обстоятелства. На второ място, да знаем тогава, когато нашите лични граници са нарушени и да можем да ги дефинираме. Дори е хубаво да ги напишем. Тогава, когато другия повишава тон, например. Възможно е това да ни кара да се затваряме и да не се чувстваме добре. Или тогава, когато другите стават присмехулни. Но всеки има различни емоции, които се задействат вследствие на конкретни поведения от страна на другите хора. Добре е да ги напишем, да ги изясним за себе си. Кога на моите лични граници са нарушени. Номер три, да развия способността да комуникирам
тогава, когато границите ми са нарушени с околните. Това е моя отговорност, аз да комуникирам това, което ме притеснява с другите хора. В противен случай другите хора може да не разберат. Няма как да разберат, ако аз не комуникирам това с тях. Това е моя отговорност. Комуникацията на моите граници е моя отговорност. Четвърто, важно е да уважа, да устоявам тези граници. Да бъда настойчив тогава, когато те бъдат нарушени и продължително аз да не правя заключение, че само когато веднъж съм подал сигнал, другия човек ще се промени. Но отново и отново аз да напомням за това, когато моите граници са били нарушени. В противен случай мога да завърша в същата категория, ако не съм достатъчно настойчив. И на пето място да се науча да слушам другата страна, да я разбирам и съответно да уважавам техните граници. Вижте какви теми и гости сме ви подготвили в следващия епизод. С Александра Петрова, клиничен психолог, ще говорим за гневните изблици и тръшкането при малките деца. Във втората част на епизода наш гост ще е Галя Кузманова, сертифициран консултант по приучаване към гърне и премахване на пелените, с която ще говорим за тънкостите, пречките и периода, в който да се случи тази голяма промяна при малките деца. Това беше всичко за днес, приятели. Ще се видим отново следващата неделя, точно в 17 часа. Пишете ни какви теми очаквате да разискваме в предаването. Харесайте страницата на Училище за родители във Facebook и YouTube канала на предаването. На сайта на телевизия Евроком е качена пълната ни колекция от видеа. Хубава вечер от екипа ни! Бъдете здрави и нека бъде мир!